Здравейте, приятели, и добре дошли в поредното ни пътешествие из дебрите на народните предания, там където времето спира, а мъдростта на предците ни шепне своите тайни. Днес ще повдигнем завесата пред един необикновен ден – 9 септември. Ден, в който невидими нишки свързват минало, настояще и бъдеще, ден, когато всяко скрито желание може да намери своя път към сбъдване, но и всяка небрежна постъпка може да отключи нежелани последствия. Пригответе се да чуете истории за вяра, за издръжливост, за силата на семейството и за знаците, които съдбата ни изпраща. 9 септември не е просто поредна дата в календара. Той е известен в православната традиция като деня, посветен на светите праведни Йоаким и Анна, родителите на Пресвета Богородица. В народния календар този ден често е наричан още Денят на скритите пожелания или Родителският ден, защото именно тогава се отварят врати за най-съкровените молби, особено свързани с потомството и семейния уют. Това е време, когато есента вече е поела своето царство, но все още пази отгласи от лятната щедрост, създавайки особена преходна енергия. В народните вярвания този преходен период е идеален за обръщане към висшите сили, защото границата между световете става по-тънка. В сърцето на този ден стои дълбоката духовна и религиозна история на светите Йоаким и Анна. Те са пример за непоколебима вяра и търпение. Според църковното предание, те били благочестиви хора от царски род. Йоаким бил от коляното на цар Давид, а Анна от свещенически род. Животът им бил белязан от една голяма скръб – безплодието. В онези времена липсата на деца се смятала за Божие наказание, а бездетните семейства били подложени на осъждане и порицание. Но Йоаким и Анна никога не изгубили надежда. Те не спрели да се молят и да се надяват, че Бог ще ги благослови с потомство. Народните вярвания дълбоко преплитат този разказ с първичните човешки нужди и страхове. Хората се обръщат към светите Йоаким и Анна с най-искрените си молби за здраве и дълголетие на децата, за благословено зачатие на тези, които копнеят за рожба, за леко раждане и за щастлив семеен живот. Вярва се, че както Бог е чул молитвите на тези праведни старци и им е дарил най-голямото щастие – Пресвета Богородица, така ще чуе и всеки, който с чисто сърце се обърне към тях в този ден. Тяхната история ни учи, че вярата и търпението могат да преодолеят всяка трудност, а Божията милост е безгранична. Неслучайно този ден често се свързва и с древни езически култове към плодородието и майчинството, които постепенно са били преплетени и осмислени в християнската традиция, давайки още по-дълбок корен в народната душа. А сега, позволете ми да ви разкажа историята на светите Йоаким и Анна не като суха биография, а като истинска емоционална легенда, която ще ви потопи в тяхната съдба. Представете си древния град Йерусалим, където живели двама души – Йоаким и Анна. Техните дни минавали в праведност и милосърдие, но сърцата им били изпълнени със скръб. Десетилетия наред Бог не ги бил благословил с дете. Всяка година, когато Йоаким принасял дарове в храма, свещеникът му отказвал, казвайки: «Ти не си достоен да принасяш дарове, защото не си произвел потомство за Израел». Тази несправедливост дълбоко го наранявала. Един ден, отчаян и опозорен, Йоаким не се върнал у дома, а се оттеглил в пустинята сред овчарите, молейки се на Бога с пламенна вяра да му дари рожба. Междувременно Анна останала сама вкъщи, също страдала. Един ден, седнала под лаврово дърво в градината си, тя видяла птиче гнездо с малки пиленца. Сълзи потекли от очите й и тя започнала да се моли горещо. Господи Боже Вседържителю, Ти, който даряваш потомство на всяка твар, защо само мен си оставил без деца? Чуй молитвата ми и ми дари рожба, за да може и аз да ти я посветя. Нейната молитва била толкова искрена, толкова изпълнена с болка и надежда, че стигнала до Божия престол. И тогава се случило чудо. Ангел Господен се явил на Анна и биеви казал: «Анна, Анна, чута е твоята молитва. Ти ще родиш дъщеря,
която ще прослави името ти по целия свят. Същият ангел се явил и на Йоаким в пустинята, казвайки му да се върне у дома, защото Бог е чул молбите им. Сърцата им се изпълнили с неизмерима радост. Когато Йоаким се завърнал, те се срещнали при златните порти на Йерусалим, прегърнали се и знаели, че Бог е чул техните молитви. И Анна заченала. На 9 декември, 9 месеца по-късно, Анна родила дъщеря, която нарекли Мария Пресвета Богородица. Тази история е живо свидетелство за силата на вярата, за търпението и за Божията милост, която може да преобърне и най-безнадежните ситуации. В този ден, освен молитвите, народната мъдрост е събрала и множество знаци на съдбата, които могат да ни подскажат какво ни очаква. Нека надникнем в тях. Народни примети. За времето и урожая. Ако на 9 септември времето е ясно и слънчево, есента ще бъде дълга и мека. Това предвещава лека зима и добър преход към следващата година без резки промени. Обратното, ако вали дъжд, зимата ще дойде рано и ще е сурова, с силни студове и много сняг. Много паяжини, разпънати по дърветата и храстите, са сигурен знак за продължителна и топла есен. Паяците, тези древни такачи, сякаш предвещават мекота и спокойствие, преди да се оттеглят в зимния си сън. Ако птиците започнат да отлитат на юг по-рано от обичайното, зимата ще настъпи бързо и ще бъде тежка. Техният инстинкт, смятат хората, е по-верен от всеки календар. Богата реколта от желъди по дъбовете предвещава плодородна година за добитъка и изобилие от храни. Дъбът е символ на сила и дълголетие, а неговите плодове са знак за щедрост. Тедусчит. Ако на този ден гроздето е особено сладко, виното тази година ще бъде изобилно и висококачествено. Това е пряк знак за щедрост на земята и благословия за труда на лозарите. За бита и парите. Да намериш забравена монета на този ден е знак за неочаквана печалба или парично постъпление. Но не просто намиране, а именно забравена. Сякаш късметът сам те е избрал. Да загубиш нещо ценно, особено ако е скъпо бижу, е предупреждение да бъдеш по-внимателен и да цениш това, което имаш. Смята се, че така съдбата те подготвя за евентуални бъдещи загуби, ако не се поучиш. Ако счупиш огледало, дори случайно, това не е просто 7 години нещастие, а поличба за разрив в семейните отношения или разпадане на съюз. Огледалото е портал към душата и отражение на хармонията. Сън в тази нощ. Сън, видян в нощта срещу 9 септември, е с особена пророческа сила. Той може да разкрие скрити истини и да даде насоки. Ако сънувате деца или семейни събирания, това е изключително добър знак за благополучие, бъдещо щастие и попълнение в семейството. Ако сте бездетни и сънувате дете, това е силно предзнаменование за скорошно зачатие. Сънищата, в които присъства вода, символизират пречистване, нови начала и емоционално обновление. Бурна вода може да означава предстоящи изпитания, докато бистра и спокойна вода предвещава мир и хармония. Животни в съня носят специфични послания. Кучето е символ на вярност и приятелство, котката – на интуиция и скрити тайни, птиците – на свобода и добри новини. Сънища, свързани с дървета или растения, показват растеж, развитие и просперитет в различни сфери на живота. Родени в този ден. Хората, родени на 9 септември, са надарени с дълбока емоционалност, силна интуиция и непоколебима вяра. Те са изключително привързани към семейството и корените си, което ги прави отлични родители и верни партньори. Често се отличават с голяма издръжливост и търпение, способни са да преодоляват житейските изпитания с достоинство и да намират смисъл дори в най-трудните моменти. Тези хора често имат силно развито чувство за справедливост и са склонни да помагат на другите. Възможно е в ранния си живот да се сблъскат с предизвикателства, които ще закалят характера им и ще ги насочат към по-дълбоко разбиране на света. Сред тях има много артистични души,
учители и лечители, които внасят светлина и хармония около себе си. Именинници. На 9 септември празнуват всички носещи имената Йоаким, Йоакимка, Анна, Ани, Йоана, Севдалин, Севдалина. Нека отделим малко внимание на името Анна. Носителките на това име са обикновено изключително търпеливи, грижовни и състрадателни личности. Те притежават вътрешна сила и спокойствие, които им помагат да преодоляват трудностите. Анните са верни приятелки, любящи майки и съпруги, които ценят семейните връзки над всичко. Често са интуитивни и мъдри, способни да усещат емоциите на другите и да дават добри съвети. В тях се крие тиха, но непоклатима сила, подобна на онази, която е водила света Анна през живота й. А сега, нека се потопим в най-важното, какво трябва да правим в този ден, за да привлечем благословение и да почетем традициите. Това са дните, в които действията ни имат особена тежест. Традиции и ритуали. Първ. Посещение на църква и молитва за семейството. Цел. Измолване на здраве, благополучие, потомство и семейна хармония. Какво ще ви е необходимо? Свещи, искрена вяра. Кога и как да се проведе? Рано сутринта или през деня посетете най-близкия храм. Запалете свещ пред иконата на светите Йоаким и Анна или пред иконата на Пресвета Богородица. Произнесете молитва от сърце, като изкажете своите съкровени желания за себе си и за своите близки. Ако няма икона на тези светци, обърнете се към Богородица, тъй като те са нейни родители и молбите към нея също ще стигнат до тях. Обърнете се с думите: Свети праведни Йоаким и Анна, молете Бога за нас, грешните. Измолете ни здраве, мир и благоденствие в домовете ни и дарете потомство на тези, които копнеят за рожба по вашата велика милост. Можете също така да се помолите за душите на починалите си предци, защото тяхната благословия е важна за рода. Какво да правите след това? Останете в храма за кратко, в тишина и размисъл. Приберете се у дома с усещане за спокойствие и надежда. Вярата е най-силният инструмент. Вто. Ритуал за плодородие и благословено потомство. Цел. Привличане на плодородие, леко зачатие и раждане на здрави деца. Какво ще ви е необходимо? Малка бяла кърпа, неизползвана, шепа пшеничени зърна, една свежа ябълка, символ на живота и плодородието, червен конец, символ на защита и живителна сила, малко парче, плодородна земя. Кога и как да се проведе? Рано сутрин, след изгрев слънце, докато къщата е тиха, постелете бялата кърпа на масата. Върху нея поставете пшеничените зърна и ябълката. Завържете червения конец около дръжката на ябълката. Затворете очи и си представете ясно своето желание. Дали е за дете, за изобилна реколта или за плодотворни идеи. Кажете на глас: Свети Йоаким и Анна, както вие бяхте благословени, така и аз, ние, да бъдем благословен и с плодородие и нов живот. Да бъде. Изречете молитвата 3 пъти. Какво да правите след това? Изнесете ябълката навън, изкопайте малка дупка в плодородна земя, в градина, саксия или двор и погребете половината от ябълката заедно с пшеничените зърна. Изречете отново същата молитва. Другата половина от ябълката изяжте със своя партньор, ако желанието е за дете, или сами, ако е за други цели. Бялата кърпа приберете на скрито място и я пазете, докато желанието ви се сбъдне. Зърната символизират семето на живота, ябълката – изобилието, а червеният конец – защитата от зли сили. Трет. Ритуал за семейно благополучие и защита на дома. Цел – укрепване на семейните връзки, привличане на мир и хармония, защита от негативни енергии. Какво ще ви е необходимо? Икона на светите Йоаким и Анна, ако имате, или просто икона на Богородица, купа с чиста изворна вода, 3 страка пресен босилек, свещеното растение на православната традиция, символ на святост и защита, една църковна свещ. Кога и как да се проведе? Вечерта, преди залез слънце,
Съберете цялото семейство. Поставете иконата на видно място. Запалете свещ пред нея. Потопете страковете босилек във водата. Един по един, всеки член на семейството трябва да вземе стрък босилек, да го потопи във водата и да поръси с вода 4 ъгъла на всяка стая в дома, казвайки: Божията благодат да влезе в този дом, мир, любов и здраве да го изпълнят. Да бъде домът ни благословен от светите Йоаким и Анна. Водата, осветена от босилека и молитвите, прогонва злото и привлича доброто. Какво да правите след това? Оставете свещта да догори на безопасно място. Водата от купата може да излеете под плодно дръвче или цвете, за да продължи благословията да се разпространява. Кулинарни традиции. Макар 9 септември да не е строг пост, на този ден традиционно се приготвят чисти, здравословни и символични ястия, отразяващи смисъла на празника – живот, плодородие и благодарност. На масата задължително присъстват ястия от жито, например коливо или житни питки, символизиращи вечния живот, възкресението и благодарността за реколтата. Печени ябълки с мед и орехи са също много подходящи, тъй като ябълката е символ на плодородие и любов, а медът привлича сладост в живота. Свежи плодове, особено грозде, което е символ на изобилие и радост, също трябва да има в изобилие. Готвят се и постни ястия, като боб чорба или леща, приготвени без месо, но с много подправки и любов, за да бъдат леки и питателни. Хлябът, символ на прехраната и живота, е централен елемент на трапезата. Важно е храната да бъде приготвена с чисти мисли и благодарност. Сега е време да надникнем в онези неща, които са строго забранени в този свещен ден. Нарушаването на тези забрани може да донесе нещастие и да разгневи висшите сили, особено светите Йоаким и Анна, които бдят над семейството и потомството. Главни забрани на деня. Първа. Тежка домакинска работа и ръкоделие. Строго е забранено да се чисти основно, да се пере, да се шие, плете или бродира. Вярва се, че така човек заплита или отрязва своето щастие, късмет и най-вече плодородието на жената. Смята се, че ако шиете на този ден, може да зашиете пътя си към майчинството или да завържете късмета си. Чистенето пък може да изчисти благодатта от дома. Втора. Заемане и даване на пари. Не бива да давате или взимате пари на заем. Народното поверие гласи, че така можете да заемете или дадете своя късмет, финансова стабилност и благополучие за дълъг период. В този ден финансовите енергии са много чувствителни и всяка сделка, свързана с пари, може да има негативни последици. 3. Късане на цветя за украса. Избягвайте да късате диворастящи цветя или цветя от градината си, за да украсите дома си. Смята се, че това нарушава естествения цикъл на природата и може да откъсне жизнената сила от семейството. Освен това, някои вярвания свързват цветята с душите на предците и тяхното откъсване е проява на неуважение. За ритуали, както споменахме, са позволени специфични растения като босилек, но не и за обикновена украса. 4. Скандали, кавги и гняв. Този ден е посветен на семейството и мира. Всякакви конфликти, остри думи, спорове или проява на гняв са строго забранени. Смята се, че негативната енергия, освободена от кавги, ще остане в дома през цялата година и ще привлече неразбирателство и нещастие. Особено пагубно е да се карате с родители или деца, тъй като това пряко обижда паметта на светите Йоаким и Анна. 5. Излишен шум и безразборно веселие. Макар и празник, 9 септември е ден за тиха радост, молитва и благодарност. Избягвайте шумни празненства, силна музика и безразборни забавления. Вярва се, че прекаленият шум може да прогони добрите духове и ангели-хранители от дома и да привлече нежелани енергии. Почитайте деня с спокойствие и смирение. 6. Отказване на помощ. Ако някой ви помоли за помощ, особено ако е близък човек или нуждаещ се, не отказвайте. Отказът на помощ на този ден се счита за голям грях
и може да доведе до кармичен дълг и да ви лиши от подкрепа, когато самите вие имате нужда. 7. Неоправдано пътуване надалеч. Ако нямате неотложна нужда, избягвайте дълги пътувания. Този ден е за прекарване вкъщи с семейството. Дългите пътувания могат да доведат до неочаквани пречки, загуба на енергия или да ви откъснат от домашната благодат, която се спуска над дома в този ден. 8. Започване на нови и мащабни проекти. Освен ако не са пряко свързани с семейството или дома. Денят е повече за утвърждаване и грижа за съществуващото, отколкото за започване на големи външни начинания. Започването на нов бизнес или голям проект на 9 септември може да доведе до трудности и несполуки, тъй като енергията е насочена към вътрешния свят и семейните дела. 9. Убиване на паяци или насекоми в дома. Смята се, че насекомите, особено паяците, носят послания от другия свят или са носители на късмет. Убиването им може да наруши хармонията в дома и да прогони късмета. Вместо това, внимателно ги изнесете навън. 10. Игнориране на семейни задължения или пренебрегване на възрастни хора. Този ден е върховен символ на родителската любов и грижа. Игнорирането на задължения към съпруг и на деца или пренебрегването на родители и възрастни роднини е дълбоко неуважение към духа на празника. Вярва се, че това може да навлече нещастия върху целия род. Уважаеми зрители, 9 септември е ден, изпълнен с дълбок смисъл и могъща енергия. Той ни приканва към смирение, към благодарност за даровете на живота и към осъзнаване на силата на семейството. Нека използваме мъдростта на предците си, за да изживеем този ден по най-добрия начин, да почетем светите Йоаким и Анна и да привлечем благословение в домовете и сърцата си. Нека нашите пожелания бъдат чисти, а действията ни – мъдри. До следващото ни пътешествие пазете себе си и своите близки и помнете, традициите са жив мост между нас и вечността. Бъдете благословени!